Вие сте с кралете на Airdrop-а и най-доброто от това лято и как ще започнем есента. Естествено, много с силно брутални проекти като този портфел, Spell Wallet, който съм ви го показал преди по незнайни причини, но вие може би не знаете за него, че може да купаете вътре техната монета Mana. Аз виждате тук имам някакви дребни монети. Което сега отдолу тече този Next, тук клаймвам изкопаното, мога да апгрейдна, виждате, имам Magic, бустери и така нататък, ще ги разгледате тези неща, но целта на това видео са много други по-интересни неща, които искам да ви покажа как се развива портфела. Тук имате Daily Puzzle, Daily Strike, всеки ден виждате. Менюто в посредата е Friends. Подавате линка, както аз ви го давам в коментар под видеото с всички останали възможности като каталог, който създавам в моя VIP канал. Вие вече знаете за YouTube канал ProCryptoG, но той се развива и има и Telegram канал ProCryptoG. Влизайте, безплатно е. Да следите най-новите проекти и цялата информация, защото има някои неща, които не ги споделям в YouTube. А сега най-интересното, ето тук, виждате клановете. Може да стартирате, но още не са отворени. И NFT пазара. Сега ще ви покажа. Marketplace има. Тук можем да сложим минимум 100. Максимум, да видим колко може да излезне, 10 000, дали ще има. Да, тук са най-големите по 1000-2000 мана NFT-та, няма значение. Но искам да ви покажа, това са моите NFT-та, едно, което купих през деня рано сутринта, две, които съм с дракона и това с хамстера. И сега за тези от вас, които останахте до края на видеото, най-сладкото, ще може да сечете безплатно NFT-та. Образно казано е безплатно, защото трябва да сте изкопали тази тяхна монета в този техен портфел, за да минтнете своето NFT, което значи, че не е безплатно. И това създава стойност на тяхната монета. Един вид и от една страна. Тук са монетите, които съм минтнал като NFT-та. Този бик, който вече е продаден, който мога да си го купя отново. И виждате, тук има история. За 1.25 при 3 часа, това е второто ми NFT, което съм продал. А първото ми е ето това с този биткоин. Искам да ви покажа само за какво става на въпрос. Хисторито 1.25, 1.375, 1.512, 1.664. Цената на моето първо NFT изсечено тук, защото аз по принцип съм секал NFT-та и на други места. Разбирам тази технология, харесвам NFT-тата и като специалист в криптоиндустрията нямам нищо против тях. Виждате, цената на NFT-то расте. Сега ще създам пред вас напълно, за да ви покажа и науча как се случва. Виждате, има това, което ни изписва като информация. Ето тук ще кача. Е получено успешно и сега изчакваме този Илон Мъск да стане в NFT. NFT успешно изсечено. Виждаме колко бързо стана. Ако системата засече подобно, няма да ви го изсече или нямате пари, също ще трябва да изчакате да изкопаете необходимите монети. Ето го и моето изсечено NFT, тук за цена 1.25 мана, тяхната монета и е пуснато за продажба. Go to Marketplace, виждате. И ето го крайният резултат. Виждате, от 5 NFT-та вече 2 съм продал и се развивам в този портфел. Сега всички ще искате да имате такъв портфел и вие да създавате NFT-та и да печелите по един или по друг начин. Надявам се да съм ви образовал и да ви е било интересно в това видео. И сте получили ценна, дори безценна, казах
отново, че тази информация, тази технология е страхотна и това дори и дете може да се справи с този портфел и да печели от NFT-та. Аз харесвам NFT-та още при 2-3 години, когато излязоха като ниша, и въпреки че хората ги подценяват, те се развиват и има полза от тях. Като за финал, нали, виждате моите 5 NFT-та. Може да си купите някой от тях, може да се свържете с мен да ви отворя как да ви стават по-скъпи NFT-тата, може да влезете да станете част от моя екип или да бъдем заедно всички крале на airdrop-ите. Ще имате цялата информация в коментари под видеото, как да се свържете с мен, как да влезете да си направите регистрация безплатно в този портфел и да сечете NFT-та и да ги продавате, да печелите. Искам да благодаря на всички, които гледахте това видео, и специални поздрави на останалите от екипа, цялата банда и новопостъпилите. Развиваме се и растем. Чичо Ричи, специални поздрави специално за теб, човече, ти си най-добрия за мен. Благодарение заради теб се захванах да се занимавам с такива неща. HR, ти си нов в екипа, имаш много потенциал. Адаша, за тебе също специални поздрави. И IT специалиста, човекът, който много ми помага с IT играчките и който може да си поръчат от нас копачки, микрофони, камери, лаптопи, телефони, каквото си пожелаете, всичко хай-тек. Отново искам да пожелая успех на всички и добре дошли в този портфел и в екипа ми. Аз бях Ванкоджи, каналът е ProCryptoGee, а поредицата е Кралете на Airdrop-а. Всички мои марки се развиват и аз съм доволен и щастлив от това, което създадох в криптоиндустрията за целия свят.